Здравейте хора, аз съм България Гейминг. Аз съм Дени02. И днес ще играем? Егларс. Да започваме. Опа, какво? Давай сега. Сега, ако искаш влез в Team 6. Team 6, влизам. Аз влязах. Сега, аре някъде двамата да сме, ако искаш. И аз те исках. Жълт, Не, розовото. По-розовото. Късметлийско ми е розовото. Добре, аре влязах от твоя. Сега, ще чакаме. Колко коинса имаш ти? 2510. Някакъв ме беше хакнал акаунта и влязал човек и играл някакви игри, баннали го и сега имам 2510. Майко, аз имам 540. Ама аз бях купил един кит. Сега ще кажа какъв кит беше. 7 айрон и 2 голд. Много съм предсакан. 20 секунди. Аз чак да си купя Sharpness 2. Ама той Sharpness 2 на пръчка ли щеш да бъде? Да. Готино ли е то? Дело. Ние сме трима. Трима ли сме? Да. Сега вземаме голда и... Той да не е нашия Евгений, бе. Не, бе, ти нормален. То сме любимия мап. Тъй сега човек, аз ги почвам. Ти не са добавили с този биткоин. Аре бе, дайте ми едно айрон ми трябва. Едно ирон. Точно ти ми трябваше. Така, сега тя да направи една стълба. То сега ще направи една стълба и ще си фарми злато. Нещастник, не направи. Благодарим. Чакай, аз не мога да скоча на ти блокче. Мерси за голда. Имам 4 голда вече. Бягай от тук, бе, гледай го този. Този тъпанар. За какво направил там стълби, бе? Тъй. За кеф. 6. Да, в описанието ще е това... Какъв му беше? Газа му? Не, обърках. Неговия акаунт, да. Аз ще се събера за броня. Аз имам... Аре бе, колко ми трябва ти? 10 голд. Аз забравих. Ти ми събери, искам да ми събереш 10 голд. Аз имам 10 голд. Ама ще аз го вдет на генератора. Хубаво и после ми дай 10 голд, защото аз чом да нападам. Чай сега. Не бе, не ходи, ти къде без меч, без... Хора, да знаете, от сега ви казвам, че съм много добър. Да знаете. Викам, кой този спок ти си видите. Аз съм ненормален. И яйцето къде трябва, някъде да го пазя. Аре, мах се, Буклук. Ама аз първо ще се събера за мен. За меч. За меч, за един меч, за една броня ще се събера за айрон, не само това. Не си ли е много нахален? Не. Аз съм с кожа. За какво ми дати дървена кирка, бе? Да си модерен. Не ми трябва. Вие сериозно ли не знаете другия генератор? Знаете да не го рано аз. Дей не събирам да апгрейд на той, бе. Кой да апгрейд не живее? Вземи си само, вземи си 5 айрон и си направи така кожа на броня. Нали той ще правя. А пък ми дай кое ти остане, защото да го апгрейдна. Още 6 ми трябва. Аз нямам, аз имам 2. Хубаво, дай го. Вече са 4. Една ти аз ти дам. Една ти един блок. Аз тя се бия. За да мълчам, бе. Отивай на центъра. Аз като нямам такова... Аз като... Не! Паднах! Тъпак. Ролбакна, ма и паднах. Майка. Той е да се тъп. Толкова ма ролбакна. Аз ще се взема блокове. Дени.
Нещо денето отиде някъде. Ще дойде всеки момент сигурно. Къде дали? Тук е бе. Къде е отшъл? Ай, тук е. Майко, поставя. Да, хубаво. Ще сложим след него с него. Айде да ми къде си? Майко. Майко. Кой ни обърсява? Аз ви казах да го защитим. Килаура, килаура, килаура. Килаура нещастна. Килаурата. Дени? Дени? Остана Павка. Снимам клип и Денито го няма. Кажи, бе, кажи. Тук съм. Къде беше, бе? Говорих с мама и ти заглуших заради. Кой не ми каза? Ела тук бързо. Чакай, събирам даймонд. Още едно ми трябва. Майко, как паднах с 5 диаманта. Как ще падне с 5? Ти нормален ли си, бе? Взеха ни яйцето, видя ли? Да, бе, видях. Умрях. Че се знам, че беше на тук така. Добре, аз как се кача сега тук ви? Аз ще се кача там горе, дет бяхме преди. Имате ли, бе? Аз ще бъда там, дет почнахме клипа и ще го спра там. Айде по-бързо умирай. Не! Умрях! Ей, Павля по канала, ей. Джиджи, джиджи. То много... Много къс клип, бе. Ами, фрапса го знаеш. Аре, качвай се тук горе. С фрап ли снимаш? Аре, ето. Качи ли са? Чакай. Еми, ти ако се дръпнеш, аз ще се кача, но... Ето готово. И добре, хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви хареса. Вижте ми скинчето. Абонирайте се за него. И чао на всички.